Остана. Ало, кажи бе, тати. Какво? Бележката, чакай. Взех бележката е в мене. Какво трябва да чета? Да ти диктувам, където пише парола. Добре, слушай сега. Първата буква П, А, Р, О, Л и А. Парола. Стана ли? Абе ти идиот ли си, долу та чакаме, ще точно коя се вземи малко не с тебе. Нали казва да ти диктувам парола? Значи ей сега Тати, се моля, качвам и ще идвай. ти разкажа играта. Ей сега се качвам. Ей сега ще го намеря. Ще го намеря. Ти ма умен ли си, бе, а? Долу с чисто точката чакаме за тази, дай тук тази бележка. Ето го тук, какво пише, бе? Парола с две точки, какво пише тук? Парола с две точки, ей, ма умник. 1, 3, 4, 3, 5. Не да ми диктуваш паролата, бе. Аз за турите пращам на училище, бе. А? Я дай тук този телефон наказан. Малумник с малумника ти смотан.